Въпреки създадената организация от държавата, специалният коридор и перонът на ЖП гарата във Варна останаха празни. От заявилите желание по-рано 200 украинци, на влака се качиха само 5, като един от тях е Вячеслав, който пътува със своята баба. Честно, не знам какво да очаквам, защото тук е много хубаво място. Има магазини. Проверих в интернет за новото място, но не знам как ще бъде там, защото видях, че има само една аптека. Но за другите неща все още не знам. Общо около 7000 души от област Варна са заявили, че няма къде да живеят и трябва да бъдат преместени. Та беше днес да превозим 200-250 човека от няколко хотела. Ситуацията е такава, че много от тях в последния момент решават да не пътуват и да се търсят собствен начин на настаняване в градовете или да тръгнат към Украина. Значи, виждате каква е статистиката. От 250 човека, само 5 човека в момента има на гарата. Имахме стройна организация. 14.30 часа с бързия влак от Бургас за София от заявилите желание да пътуват 300 украински бежанци, тръгнаха едва 57. Те ще бъдат настанени в държавни бази в Паничище. Естествено, че искахме да останем на морето и за децата е по-добре и въздуха и водата, но не можем да избираме. На този етап е така. Чакахме до последния момент. Не знаехме къде ще ни откарат. Стоиш на куфара и се чудиш. На 25 или на 30 ще тръгваме. Чувстваме се нормално, но вкъщи, разбира се, е най-добре. От агенцията по бежанците заявиха, че украинците по морето са заблудили властите за намеренията си и се заканиха, че ако се наложи, те ще бъдат настанени в центъра за мигранти в Елхово. Това е едно контейнерно селище, което може да побере до 1700 човека. Може да се окаже като един необходим ресурс. Това е най-фаталният вариант. Не искаме да вървим на него, ако се наложи поради някакви причини, най-вече капризи. Добре, заповядайте, ето там настаняваме всички мигранти. Какъв е проблема да бъдете настанени? Дали си от Украина или си от Афганистан? Не виждам каква е разликата. Всички сме живи хора. По данни на гранична полиция, 5200 украинци са напуснали страната ни през последните дни.